Брашното се смесва с пречистеното масло и се претрива с пръсти, докато се получат трохи. Млякото се разбърква с солта, захарта и 80 мл топла вода. Налива се при брашното и се замесва меко тесто. Разделя се на 12 топки и се поставя в тава, намазана с олио. Тестото също се маже с олио, покрива се с кърпа и се оставя да почине 30 минути. След това всяка топка се изтънява много добре с точилка или се дърпа с ръце. Разточените питки се прегъват като пакетчета. Пекат се върху намазана с олио с горещена плоча до златисто от двете страни.